Ще започна отдалеч. Не отдалече, хората се уморят. 5-6 минути. Не, никакви 5-6 минути. С две думи, този българин, сега като поточите хората тук да видите каква идея има, този човек иска нещо от типа да се направи нещо като неофициална коалиция, в която привържениците на всяка партия да гласуват с собствена преференция. Примерно на първо място Възраждане, на второ място Величие, на трето място ВМРО и така нататък. И съответно всеки според това какви гласове вземе, съответните преференции ще получи и пропорционално ще се разпределят субсидията. Сега чисто математически да кажа, аз съм съгласен, това ще работи. Единственият проблем според мен е чисто политически, че няма да стане. Сега ако искаш да кажеш нещо повече, това е идеята с две думи. Значи идеята е да направим обединение без да питаме лидери. Обединение на електоратите, защото, да речем, Възраждане си ги оставим. Те си влизат хубаво. Но всички други малки патриотични партии са застрашени да паднат под бариерата. Никой от лидерите им не желае обединение, нито Ивелин, нито Радостин. Но ние какво можем да направим? Две съвсем незрачни малки партии да направим коалиция с широка коалиция с ограничени искания. Единственото ни искане е така да си изтъргуваме на нашите малко гласове, да речем, вземеме 10 мандата в парламента, така да ги изтъргуваме тези 10 мандата, без да се притесняваме за имиджа си, просто целта е да ги изтъргуваме тези 10 мандата, за да прокараме референдума за напускане на Европейския съюз, който никой не го споменава. Той е входиран сега и ще бъде на дневен ред в следващия парламент и ако има 50% мнозинство, ще се проведе. И в стремежа си Бойко Борисов и Румен Радев да надделеят един на друг, може единия да подкрепи референдума с надеждата, че ще прецака другия. Само ще те прекъсна. Между другото, човека, така както го казва, това не е фантастика, защото помните референдума за мажоритарното гласуване, което когато Слави Трифонов влезе в ролята на нов месия, ГЕРБ му го вкараха да кажат да видим сега дали ще си изпълниш предложението. Така че съвсем възможно е подобна провокация да се случи и както казва човека, при съответната подкрепа може да мине. Сега разбира се, дали такава партия може да влезе, аз не знам, но... Ако караме, значи целта е да караме 10 депутата, които да не се притесняват за имиджа си за следващото Народно събрание след 3 месеца, за следващите избори. Не. Целта ни е една елементарно проста идея да вкараме да мине референдума с всякакви, ако ще сме златен пръст, ще сме златен на длан, пръстен, каквото и да е. Важно е да го прокараме този референдум, защото е уникален. До сега въпрос за напускане на Европейския съюз не е имам. Това е законен въпрос и макар че социологиите сега показват, че 55% са за Европейския съюз, не се знае какво ще стане. Аз не съм много убеден, че българите ще гласуват за оставане, в зависимост какво ще се случи. То не се знае какво ще се случи, докато дойде референдум. Така че идеята е да подкрепите, избрали сме си име, нашата България, да е срещу прогресивна България или заедно с прогресивна България, няма значение. Но докато не сме в парламента, ние сме никой. А за да събереме подкрепа от симпатизантите, защото имат много симпатизанти, тези патриотични партии, нали, ВМРО, БСП, МЕЧ, Атака, всичките, нали, 8 партии, които сме ги избрали, да симпатизантите, без да питат лидерите си, да ни подкрепят с съответната преференция и пропорционално съответно ще дарим тази част от субсидията. Ако става дума за субсидия, ще дарим тази част от субсидията на съответната партия. По всички други въпроси, които не са свързани с този референдум, ще извикаме представители на партиите. Лидер, все някой ще дойде за заплата в парламента да представлява една или друга партия, да казва на съответния процент от депутатите по различните въпроси как да гласуват. Нас ни интересува единствен въпрос, който е референдума за напускане на Европейския съюз. Съответно има предложение за сваляне на кворума, да няма кворум на референдума. Друго, ще е добре да променим изборния закон да е честен, нали, защото там фалшификации. Имаме и други, нали, пожелателни неща, като примерно да се спрат мигрантите, работниците, нали, които... С две думи, има